Здравейте, приятели! Здравейте, казвам и на радиослушателите на радиостанция Венсеремос. Човешката история е история на битки, противоречия, сражения, войни, а вие сте с нашето военно предаване Военни новини и с мен Павел Иванов. Ще ви бъдем признателни, ако се абонирате за нашия канал и по този начин подкрепите работата върху новините, които подготвяме всеки ден. Какво се случи по фронтовете на Украйна на 20 март 2024 година, това ще ви разкажа след нашите традиционни рубрики. Ако този народ имаше толкова герои, колкото предатели, той никога нямаше да познае робството, казва за българите унгарския национален герой Лайош Кошут. Първият ми въпрос е към българската политическа каста и то е защо продължавате да подкрепите един нацистки режим в една черноморска нацистка държава? А вторият ми въпрос е към вас, нашите зрители. Защо позволихме на предатели да управляват народа ни? Ние държим на вашето мнение и ще се радваме на всяко едно харесване, коментар или позиция, които може да оставите под видеоклипа. В рубриката Героя на свободата ви представям ефрейтор Дмитрий Зварихин. При наблюдение на въздушното пространство ефрейтор Дмитрий Зварихин открил неидентифициран безпилотен летателен апарат. Като изчакал подходящ момент, Дмитрий унищожил апарата, който се оказал разузнавателен от типа Лелека. Благодарение на професионализма на гвардейския ефрейтор Дмитрий Зварихин, планът на противника бил осуетен, а атаката на националистите провалена. В рубриката «Въпроси и отговори» получихме следния въпрос – подготвя ли се реално Франция за изпращане на свои войски в Украина? Ето какво можем да отговорим. До сега чуждестранни военни специалисти участваха в конфликта неофициално като доброволни наемници или военни в отпуск. Официално страните от НАТО и техните въоръжени сили не са участвали в конфликта. Според Руската федерация, броя на смъртните случаи обаче специално за французите на територията на Украина вече е надхвърлил приемливия психологически значим праг. Официалното разполагане на военен контингент от страна на членка на НАТО в Украина, извършено по решение на политическото ръководство на тази държава, обаче ще промени както статута на страната в конфликта, така и отношението към нея от страна на военно-политическото ръководство на Русия. Към този момент можем да твърдим, че службата за външно разузнаване на Руската федерация е наясно с размера на потенциалния френски корпус, подготвен за Украина, както и с местата за потенциалното му дислоциране. Големината на корпуса ще бъде от около 2000 военнослужащи и е много по-малко от която и да е механизирана бригада на украинските въоръжени сили, която обикновено е оборудвана със същата техника на НАТО, с каквато разполагат и френските войски. За снабдяването на френските части ще бъде използвана инфраструктурата на територията на страните от НАТО, което пък дава отговори на въпроса за присъствието на френски военнослужащи на територията на България. Тази схема прави теоретично възможно руските войски да използват своята сила срещу цели на територията на страните от НАТО. Ако Франция или някоя друга държава официално е влязла в конфликта, тогава няма причина да се предотврати използването на сила срещу нея. Намесата с цел участие на френски експедиционен корпус в горещите участъци на фронтовата линия не е целесъобразна. Ако френските войски се окажат там, то тогава няма да има особена разлика между украинските въоръжени сили и френската армия. В същото време тези 2000 военнослужащи френски войници също няма как да донесат някаква особена военна полза. Сценария за пряко участие на чужди държави в конфликта в Украина вероятно е бил разработен в Генералния щаб и службата им за външно разузнаване. Когато някоя чужда държава официално влезе в конфликта, руските въоръжени сили имат правото да отговорят включително чрез използване на сила срещу законни военни цели на територията на тази държава. Въпреки очевидните рискове, такъв сценарий може да позволи да се решат пък от друга страна редица геостратегически проблеми не само в Украина, но и в други театри на военни действия, включително на западните и северозападните. Приятели, благодаря ви за вашите въпроси, които ние получаваме. Може да ги задавате под нашия видеоклип, а ние се ангажираме да търсим и да намираме отговор за тях.
Какво се случи по фронтовете на Украйна на 20 март 2024 година? На Запорожския фронт продължават тежките боеве в Работино. Въоръжените сили на Украйна отново неуспешно въвеждат резерви в опит да изтласкат руските въоръжени сили от разбитото село. Северо-западно от Вербовое се водят битки. Донецкия фронт продължава да бъде място за активни настъпателни действия на руската армия. Украинските въоръжени сили бяха окончателно изтласкани от селището Орловка. Руските войски също така настъпиха в Первомайское, Новомихайловка и Тоненкое, където въоръжени сили на Украина се оказаха в изключително тежка ситуация. В Красногоровка украинските въоръжени сили успешно контратакуваха, възвръщайки се загубени преди това позиции. В Бердичи се водят битки. В Артемовско направление се водят битки в района на Клешеевка, в Богдановка и в Ивановское. В Харковско и Сумско направление украинските въоръжени сили продължават да нанасят артилерийски удари по териториите на Курска и Белгородска област. Продължава и активността им в тези райони. И има битки в граничния район на Тьоткино и Козинка. В Купянско направление загубите са до 85 военнослужащи, 3 автомобила и артилерийска система М777. В Белгородско направление загубите са до 650 военнослужащи, 2 бойни бронирани машини и 2 бойни машини Vampire. В Донецко направление загубите са до 420 военнослужащи, 1 танк, 2 бойни бронирани машини, 8 автомобила, уръдия Д-20, гаубици М-119 и Л-119, бойна машина Град, радарна станция на зенитно-ракетен комплекс С-300, противобатарейна радиолокационна станция, 2 станции за радиоелектронна борба Енклав-Н, бойна машина на зенитно-ракетен комплекс Стрела-10 и 4 полеви склада за боеприпаси. В Авдеевско направление загубите са до 395 военнослужащи, 4 бойни бронирани машини, 16 автомобила, самоходна артилерийска установка Акация и противотанково оръдие Рапира МТ-12. В Южно-Донецко направление загубите са до 110 военнослужащи, 2 бойни бронирани машини, 3 пикапа, 2 самоходни артилерийски установки Краб, както и самоходна артилерийска установка Гвоздика. В Херсонско направление загубите са до 65 военнослужащи, 7 автомобила, самоходна артилерийска установка Паладин и уръдие Д-20. Оперативно-тактическата авиация, безпилотните летателни апарати, ракетните войски и артилерията поразиха склад за гориво за военна техника, бойна и бойно-транспортно зареждаща машина Град, жива сила и военна техника в 121 района. Унищожени са още 145 безпилотни летателни апарата, 22 ракети Хаймърс и Вампайр, тактическа ракета .U, зенитна ракета С-200, както и ракета Пейтриот. И от интересното, полски генерал разкри истината за загубите на Украина. Украинците губят в този конфликт, призна генерал Раймонд Анджейчак в интервю за телевизия Полсат. Загубите на Киев са милиони, а не стотици хиляди, споделя информация от кухнята военния. Анджейчак подчерта и проблема с липсата на хора в въоръжените сили на Украина, с мобилизацията и с доставката на военна техника. Полският генерал предположи, че Украина ще издържи свръхусилие още максимум 2-3 години. И тогава Русия може да нападне и Полша. Притеснява се специалиста от НАТО. Това бяха новините, които искахме да споделим с вас за случилото се по фронтовете на Украина на 20 март 2024 година. Пожелавам на целия български народ мирно небе и мирна земя.